Здравейте! Аз и Венелин се разбрахме да работим в екип. Сузи е вкъщи и заспа горе в моята стая. И ние сме решили да направим номер. Точно така. Да. Ще видите какъв ще е номера. След секунда. Да. Качваме се горе да правим номер на Сузана. Vai, Felipe, Suza B.